Благодаря ви за този разговор. Знаете, утре ще се гласува проекто кабинета Габровски. ДПС в момента взема решение дали ще го подкрепи, а сега ще чуем мнението на представители на Български възход и Възраждане. Не. Не. Други въпроси? Не, няма да размислим. Не, няма да подкрепим правителството. И да, ще гласуваме против правителството. Групата трябва да реши как ще гласуваме. Иначе политическата парализа има нужда от хирурзино. Не знам дали това е подходящия екип. Сега в студиото е Настимир Ананиев. Продължаваме промяната. Здравейте. Здравейте. А ще отречете ли, че понякога Продължаваме промяната се държи вироглаво? Защо отказахте дори среща на професор Габровски? А защо принципно да бъде вироглаво? Мисля, че още преди самите избори, по време на предизборната кампания и след нея, ние държим една постоянна позиция, ние сме принципни. Казахме, че няма да работиме с ГЕРБ и няма да подкрепиме кабинет на ГЕРБ. Казахме, че сме конструктивна опозиция и всъщност това се случва. Не мога да разбера защо. Ние му пратихме писмо, уведомихме го, че си имаме принципна позиция, на която държим и че няма да направим среща с него. А след като видяхме и състава на кабинета, който беше предложен, не забравяйте, че той беше рекламиран като граждански, равноотдалечен, неполитически, експертен. А в един момент всъщност ние видяхме, може би, така събрани много парчета от последните 15-20 години, малко като политически Франкенщайн. Даже на мен малко ми прилича на магистрала на ГЕРБ. Знаете, има много кръпки, няма маркировка, има много пропадания. Със сигурност няма да е гладко самото пътуване. Но въпросът е, че не това очакват българските граждани. Аз говорих с много и симпатизанти. А ви откъде знаете какво очакват българските граждани? Говорих с много хора, даже това ще да ви кажа, симпатизанти на ГЕРБ, с които общувам и спорим по различни теми, ми казаха, че са разочаровани и са очаквали повече. С една дума, самите хора, които може би са очаквали нещо от състава на кабинета, са разочаровани от него. Не забравяйте, че това беше прокламирано това правителство като независими експерти. Това, ако са независимите експерти, аз се страхувам да видя зависимите такива. Къде са зависимите? Къде са зависимостите? Включително и вашия министър на отбраната, Заков, да, е кандидат за министър. Сега, мисля, че всеки, който познава Борисов за последните 12 години, е свикнал на неговите номера. Той обича да се закачва на ревера срещу десницата, ще закачи СДС на ревера си. Срещу някой друг ще покани с някой, който е работил. Министър Заков, аз го познавам, добър професионалист, нямам забележки към него. Въпросът е, мисля, че ще се съгласите и с мен, че вътре има страшно много политически лица. Общински съветник на ГЕРБ в София. Хора, които са били заместник-министри в различни периоди на ГЕРБ. Даже Малина Крумова, която беше председател на Държавната агенция за пътна безопасност, тя сега е вице-премиер, тя беше и заместник-министър в регионалното министерство. Всъщност, отсякъде прозира Борисов в този кабинет, но аз, знаете ли какво мисля, че става? Всъщност, в момента се тества обществената търпимост. За какво? За всичко с тези лица. Всъщност, да се види каква ще е реакцията. Борисов винаги така е обичал да тества нещо, да види каква е реакцията. Може би го тестват, за да видим всъщност истинското лице в огледалото. Това е огледалото на третия мандат. Може би там ще видим хартиената коалиция накрая. И всъщност в момента се тестват имена. Ето вижте даже МВР министър. Знаете, че аз бях от активните протестиращи 2020. Слагат за МВР министър човек, който е свързан с побоя на колоните. Свързан с побоя? Да. Как? Всъщност госпожата е била в Националния съвет, който е на полицията, свързан с жалби на гражданите срещу тяхно малтретиране за компенсация на гражданите. Да, от между 2017 до 2021. През нея са минали всичките тези неща. И в един момент за мен е това един шамар към всички протестиращи, които протестираха, и най-вече за хората и младите хора протестиращи, които бяха бити под колоната. Спомняте се как ги снимаха? Какво трябва да направи тя?
като човек, през който са минали всички жалби, най-вероятно, между другото, това, което говорят всички експерти, че този запис е бил видян от нея. Спомняте си, тогава Младен Маринов подаде оставка, но никой не каза, че има такъв видеозапис. Отрекаха да има такъв побой. Но всъщност, след като видяхме записа, видяхме, че всички, които протестирахме, се оказахме прави. И сега в лицето ни се хвърля това. От другата страна, в енергетиката, кого виждаме? Николай Павлов, който отказа да подпише с азерския газ, да го пусне в България, газа да бъде по-ефтин, и България плащаше страшно много висок газ. Това са, за мен, те са провокации към самото общество. Защото хората искат да живеят нормално. А вие смятате, че Борисов не иска правителство и сега с този състав... Борисов иска да се спаси. Той иска да се спаси. И тогава защо смятате? Иска да се прибере. Защо ще прави провокации, ако иска правителство? Защото тества. Той каза, с първия мандат, нали, искаме да пробваме, но всъщност всички знаем, че по принцип с третия мандат винаги са се случвали пакостите. Но той каза, това ще бъде нашето предложение. История. И с третия мандат, същия състав, същия кандидат премиер. С една дума искате да казвате, когато се даде на БСП мандата, те ще предложат Габровски за премиер. Не, просто когато ГЕРБ ще каже, мандата... ще ви подкрепим, ако ви издигнете професор Габровски и състава, който той е предложил. За мен лично има лица в този кабинет, които не отговарят на заявките, които бяха дадени при това от самите хора от ГЕРБ. Ние ги гледаме днеска по всички телевизии, те обикалят и всъщност се опитват да защитат така своето решение. Но малко сме в тази хипотеза, нали знаете този вид, където беше не били компютри, били компоти, е цялата ситуация. С една дума, очаквахме нещо, оказа се нещо съвсем друго. Но въпросът е, нека да ви кажа, аз лично смятам, че трябва да има редовен кабинет. България е в страшно много кризи, имаме и политическа такава. Трябва някой да поеме отговорност. Но нека да знаем кой поема отговорността за този кабинет, защото Габровски каза, сам ги е избрал, разбира се, след консултации, което е нормално. Оказва се, че не било сам. Първото Мислав Дончев му помагал. След това, много важно, журналистите според мен трябва да го попитате. Той каза, и други политически лица от други партии ме консултираха. Нека да каже. Вие може да съставите един кабинет без да попитате някого какъв специалист и какъв експерт? Не, няма проблем в това. Нека да кажа, кой е министъра на БСП в кабинета? Кой е министъра на ДПС в кабинета? Кой е министъра на Български възход в кабинета? Няма лошо в това, но нека да го заяви. Нека обществото знае, че, например, този министър БСП го е предложил, те носят отговорност. Или ДПС е застанал за този министър. Не, вие спекулирате. Той не каза това. Той каза, че е говорил с хора, представители на различни политически формации, може би и за кандидатурите визираше. Именно, да. Но те могат да предложат вас. Мене? Да, мене но БСП могат да ви предложат вас. Съмнявам да кажа, се, той е много добър. Защо смятате, че той е непременно представител на БСП? Не, или на аз ДСП, единствено на анализирам неговите думи, които той заяви. И който според мен от медийна гледна точка е много интересно, когато един кандидат, посочен от политическа формация, се консултира с другите. Това е когато имаш коалиция, което няма лошо в това. Но да не се окаже всъщност, че поне такова е усещането, което остава поне в мен, че ДПС искат да излезат на светло, те искат във властта. ГЕРБ ще им отворят вратата за това. Между другото, знаете заявките за тройната коалиция, която Борисов плю толкова много и говореше, че тройната коалиция е разруха. В момента има министри от тази тройна коалиция в неговия кабинет. Това поредната разруха за България ли подготвя в момента с това предложение? Аз съм изненадан от нещата, които и ама от хората... Защо говорите за Борисов? Той каза, Габровски сам си ги е. Вие смятате, че това не е кабинета на Борисов? Това е, той е най-важният политик, най-големия, най-добрия. Мислите, че без него може да има кабинет? Аз не вярвам това нещо, защото всеки, който следи и знае по какъв начин ГЕРБ работят, знае, че всичко минава през Борисов. Обажда се на Борисов, ако той одобри, става. Но въпросът е защо има кандидатури, които са от тройната коалиция и са одобрени в момента от ГЕРБ. Между другото, това го връзвам някакси и сега. Днес знаете, че заявиха, че НДСВ ще се, не знам, възражда, не знам, някакъв вид ексорцизъм ли се случва, не знам точно какво се случва, но свързвам го сега с кандидатите, които са в
вътре в самия кабинет, но от друга страна някакси хората очакват... НДСВ се завръща през проекто кабинет Габровски, това ли казват? Ама не е ли така, всъщност? Даже скоро, днеска обсъждахме с един приятел, че проекто кабинета Габровски стана малко по-габровски. Всъщност се чудиме дали да се смеем или да плачем, защото искаме кабинет, искаме редовен кабинет. Въпросът е, ще могат ли да решат всички проблеми на хората този състав? На мен лично не ми вдъхва доверие, защото очаквахме равно отдалечен състав. Може би като господин...